Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Springboard BG и днес тук с Дъвките Шок ще се занимаваме много. Да, ще се разправим с Дъвките Шок. И започваме, да. Искам поне да ви покажа. Ето това. Тениската на Роналдо. Така, чакайте, тук само значи, първо на Дъвки Шок. Казвам една Дъвка Шок, защото така ми е писано в един коментар. Отвори се, ако обичаш. Ето. Никога не се разправяйте с Дъвките Шок. Извинете. О май гад. Никога не е трудно вижда такова де. Дъвки Шок. Не. Ще свалим буква. Имах още едно специално издаващо, но това го няма. И чакайте. Loot Crate. Вижте какво. Ако го виждате, голям късмет имате. Виждате ли го? Добре. С едно маскантия долу, не ми се води. Хора, мисля това да бъде от този клип. Абонирайте за този клип, абонирайте се за 60, за Fire Eagle BG, за Мариан, за Доналдо, извинете, за Валери Богданов, за Чоко BG и за мен. Абонирайте се за този клип, дайте положителен вод и